Здравейте, хора! Сега искам просто да ви кажа нещо. Много се извинявам, нали, в едно видео ви обещах, че август ще има нещо голямо, но много съжалявам, не успях да го кача. Съжалявам, че не съм качвал месеци, 11 дни. Просто бях в България. Както знаете, живея в Германия, но бях в България, но си забравих телефона тук, в Германия, и затова не успях да кача нищо целия август. И за това, за което ви казах, че ще го има, но много се извинявам от мен. Вики е навън. И аз просто исках да ви кажа защо ме нямаше август, защо ни нямаше нас двете месеци и половина. Еми, да, общо взето това е, което исках да ви кажа. Сега вече след няколко дни или утре, не знам, не съм много сигурна, ще има пак видео, но много съжалявам, че така стана и просто да. Надявам се да ми простите.